Вече сме в Брацигово и се настанихме в хотела, в който ще нощуваме. Той е къща, възрожденска къща, която е реставрирана. Изключително е красива. Вижте прозорчета, пердета. Ще ви покажа дървеният покрив. Много е красива наистина. Много е уютно, много ни хареса. Ако някой се интересува как се казва, питайте, ще ви кажа. Като след малко ще слезнем долу, има ресторант и градина и затворена част механа, така че ще видим къде ще седем, защото днес беше много топло и в момента е топло. Да може да се възползваме и от градината. Ще хапнем тук и ще ви разкажа с няколко думи за самата къща. Много интересна е историята и на човекът живял тук. С малко ви вода на вечер и оттам малко повече. Както ви казах, сме в една много известна къща тук в Брацигово. Всъщност това е къщата на Поп Сокол. Той е бил един от организаторите на Прилското въстание, но тук в Брацигово за града и околните села. И когато Васил Петлешков донася кръвото писмо при избухването на Прилското въстание, те двамата всъщност отиват на площада и разгласяват, че започва въстанието, бият празнично камбаните. И така, за съжаление, не се развиват много добре нещата за него. Турската армия обгражда Брацигово. Всъщност са били много добре подготвени тук от Брацигово за това въстание, но прекалено многобройна е била турската армия, когато е дошла. И за да спасат града, се предават Васил Петлешков, Поп Сокол. И след това с много мъчения, няколко месеца е бил измъчван и убит. Умира, за съжаление, но градът му го помни. И както и Васил Петлешков, остават едни от героите за Брацигово. И в момента ние се намираме в неговата къща, което наистина е феноменално. Тук са се събирали за организацията на въстанието, обсъждали са, толкова емоции са се коряли с такава надежда за свобода. Наистина е страхотно просто място и много се радвам, че в момента може да го посетим, да се нощува и е достъпно за всеки един от нас. Толкова от историята. Утре ще ви покажем в Брацигово по музеите, къщата на Васил Петлешков. Много неща има, които да се видите, но наистина за днес нямаме сили, така че в утрешния ден, наш утрешен ден, вие ще ги видите, но всъщност малко по-късно. Сега отиваме да хапваме и да почиваме. Приятели, вече втори ден сме в Брацигово. Видяхте, пихме кафенце, разсънихме се и се чувстваме много добре. Тук ни препоръчаха едни банички. Дойдохме в един магазин, купихме си. Корите си ги правят тук с сиранце. Изглежда жестоко. Врели, току-що изкарни. Охлада страхотно. Искам да ви кажа, че отвътре са наистина много хубави. Топ. Закусваме. Вече 9 часа минава, така че музеите са отворени и сега ще направим една обиколка. Ще разгледаме трите музея, църквата и като цяло това е планът днес. В Брацигово какво да видим. И след това си потегляме към вкъщи. Първо хапваме да съберем сили, защото ни чака голяма обиколка. Времето е страхотно, днес отново ще са летни температури. И до тук само да ви кажа, много ми харесва Брацигово. Кафенцето, където пихме, беше пълно само с местни, беше толкова приятна атмосферата, много хубаво. Въобще се почувствахме като от дома си, много гостоприемни. Изключително е чисто, много ни харесва Брацигово до тук и ви съветвам да идвате, има какво да се види и около града и в него. Така че хайде сега да ви покажа още какво има.
Стигнахме тук до един парк, който е посветен на Васил Петлешков. Има къща музей, която ще посетиме съвсем след малко. И ето тук има и негов паметник. Всъщност той донася Карловото писмо, знаете, в Копривщица, като се обявява въстанието. На 20 април и на следващия ден той го донася тук в Брацигово. Парка е посветен на него. И сега отиваме да видим малко повече информация. Всъщност къщата, която спахме, така нареченият Поп Сокол, заедно с Васил Петлешков, са организаторите на Априлското въстание тук. Той е бил, Поп Сокол е бил председател на революционния комитет в Брацигово. И те двамата са изключително важни за историята на този вече град. Така, това е тук от паркчето. Ето тук ще ви покажа и мястото, където е бил изгорен. За съжаление, така умира. Ето тук. Тук бе горян Васил Петлешков. 8 май 1876 година. Това е лобното му място. Ето тук само при парка да ви покажа. Ето Васил Петлешков. Тук има и други имена на борците за свобода. Не са малко. Всички те са описани. Една стена. Стена на славата, така бих я казала. Ана Гиздова и нейн паметник. Георги Ангелов от Радилово и така додолу. Много може да видите имена и изображения. Искам да ви кажа, че съм много впечатлена от Брацигово. Всъщност може да видите почти на всяка къща паметна плоча с информация кой е живял тук, какъв е бил. Изключително интересно и определено много привлекателно направено по този начин за туристите. Буквално всяка къща, на всяка ограда има някаква плоча паметна, която писва кой точно е живял тук. Просто е много добре са го направили. Ето поредната такава на тази къща от среща. Има също табела за професор, който е живял тук. Продължаваме. Между другото, виждате в момента един паметник, така по-съвременен. Ето тук се пада, който е за брациговските майстори. Знаете, всъщност школата на Брацигово е много известна с строителството, правила едни от много запомнящите се сгради. Не само в Брацигово и на други места. Школата е изключително популярна за едни от най-добрите строители. Само вижте тази сграда пред мен. Толкова е красива. Това е Народното читалище, кръстено също на Васил Петлешков. Ама то е уникално, хора. Погледнете, наистина е огромно. И толкова красиво направено. Направо съм изумена. Отдолу и пантеон на славата има. Това е тук централния площад на Брацигово. Общината отсреща видяхме. Предвиждате има и пешеходна алея. Пощата, това тук е центърът, така да го кажем, на Брацигово. И цветята красиви, просто е уникално. Наистина ви казвам, много поддържано е тук всичко. Отиваме да погледнем пантеона отблизо, дали може да се влезне. Но толкова съм впечатлена, за първи път сме в Брацигово. Минавали сме покрай градчето, но за първи път нощувахме тук, влизаме, разглеждаме го и просто сме изумени, че не сме дошли до сега тук. Голям пропуск. Ето тук явно е и сцената, където се правят различни събития, концерти. Вижте сега пред мен стълбите, внушителни, да качваме се към читалището, но това просто, тази сграда е уникална. Ще ми се да прочета кога е направена, от кой.
Ще видим дали има информация, ако нещо потърся в интернет. Но виждате колко стъпала, мащаба е голям. Не знам дали се виждат през екрана. Уникална. Ето и на Васил Петлешков. Паметник. Да, съпруга ми се вижда колко е мъничък отгоре. Впечатлена съм. Много съм впечатлена. Ето го и отблизо читалището. И сега гледката, която се открива от тук към Брацигово. Каква гледка има? Ела да видиш до тук. В 1956 година. Тук на площада до читалището видяхме голяма детска площадка. Няма как да не се отбием 10 на минутки. Не поиграят децата, малкия. Толкова му харесва, далече фокусира. Много голяма площадка. И много хубава. Ако идвате с деца тук, ето къде може да поиграят с по-малки деца, ако сте. Ето поредния паметник на Васил Петлешков тук, близост до историческия музей. Не знам дали виждате, ще ви прочета, че тази сграда, жълтата, която виждате, е съградена от Васил Петлешков 1872 година, подарена от Търпо Ад Дамова 1930. Сега ще я взема да преместя. Тук има табелка за Петлешкова маза. Сградата е построена през втората половина на 19 век, 1872 година от уста Иван Боянин. Със своя раздвижен силует тя придава своеобразен колорит на някогашната търговска улица. Долният етаж на мазата е бил предназначен за спицерия, което всъщност е аптека, а в горния се помещавало и първото брациговско читалище. Отсреща, както ви казах и по-рано, навсякъде има такива плочи. Ето и поредната. Тук е бил домът на братя Ангел, Димитър и Георги Арнаудови, членове на МРК през 1876 година. Хайде сега да видим тази къща, дали може да се влезне от някъде, или съм се объркала, не е това. Да, тук не може да се влезе. И ще продължаваме да видя, тук трябва да са музеите. Може би ето това пред мен е историческия. Градски исторически, сега ще го видя. Тук се чува и рекичката. Една рекичка. И ето, да, Градски исторически музей. Сградата отвън е много голяма, сега ще видим и вътре. Влизаме, също е част от националния обект, който събира в книжката печати марки, да знаете. Влизаме вътре. Току-що погледнахме къщата, разгледахме къщата музей на Васил Петлешков след историческия музей, построена през 18 век. Тук показва живота, делото на организатора и ръководителя на въстанието в Брацигово. Казвам ви, отвън къщата, само някой да не ме блъсне. Виждам, мамо. Ето така да ви я покажа по-отдалеч. Така, с момчето от музея, той ще ви доведе тук, там се плаща и входа. Ето тук искам да ви покажа друга стара къща. Много стара. Сега ще ви прочета и табелката в близост. Тук, в този дом,
Живя Данаил Дименов, роден 1903 година, член на РК на БКП и загинал през 1943 година. Паметник на културата, къщата не е музей, доколкото виждам. И в този дом през 1939 година живял Христо Михайлов, който преведе конференцията на БРК. Може би имало чешмичка. Да се огледам за коли. Ето още имена. В този дом живя Паскал Троянов, който е разстрелян на фронта през 1918 година. За съжаление не изглежда добре в момента, не се поддържа. Живял и Георги Траянов, роден 1897 година, също член на БКП, участник в Септемврийското въстание. Разстрелян през 1923 година. А сега тук отстрани на къщата, която тук що видяхте, ще ви разходя по кълдъръмена уличка. Тя е автентична, за да влезете малко повече в представите на възрожденския период и след освобождението. Ето как са били уличките и къщите. И ето пак показвам колко голяма е била. Ето тук е реставрирана едната, другата не е, да се види разликата. И вече има по-модерни къщи. Така. Ами, толкова от тук. В историческия музей го разгледахме. Хареса ми, много ми хареса. Има от археологията експонати, от Възраждането. Има и художествената галерия се намира там. На втория етаж. Изключително любезен е човекът, който е в музея. Много обяснява, каквито въпроси имате, питайте. Много хубаво впечатление ми направи. Другото, което искам да кажа, е, че си купихме и една книга, и хареса ни. И всъщност ни каза уредника в музея, че самият автор е живее отсреща и ще му звънне да ни донесе лично, ако е вкъщи, и да ни напише автограф, послание специално за нас. И така и стана, той беше в тях, дойде и ни донесе надписания, ще ви покажа книгата. И съм много щастлива, много хубаво ни стана, много така лично. Така че, много хубави впечатления продължавам да събирам от този град. Сега отиваме към колата и всъщност плана ни е да отидем, има тук минерална чешма в Брациго, минерална вода, така че ще отидем да си налееме, имаме някакво шише в колата и да ви покажа и него. Да знаете, ако идвате тук, че има минерална вода, която може да си налеете. След малко там ще ви покажа от мястото. Ето и книгата. Димитър Дънеков се казва авторът, който ни е разписа лично. Изпият отдавна всички знамена. За войните става въпрос. Това е тема, която на мен ми е много интересно да чета. Ето тук ни е с подпис от автора и послание. Много съм щастлива. Тук за Брациго става въпрос за войните, но не само тук. Каза, че са засегнати всичките райони. Така че наистина ще ми е нещо много интересно. Ето тук виждате отзад, посещава се на 100 годишнията от войните за национално обединение и на войниците в Брацигово. Много съм щастлива, с кеф ще си я чета. Аз обичам исторически български книги. Това ми е страст, така че между другото съвсем скоро много съм на вълна Априлско въстание, защото преди една седмица завърших книгата по записки на българските въстания на Захари Стоянов. Малко късно, но всъщност точно на време я прочетох, за да осмисля и осъзная цялата. Съм много щастлива и съм много на тази тема и много ми е хубаво. Поредната хубава книга българска си взимам, специално от автора написана. И така, сега отиваме първо до църквата и след това до минералната чешма. Хайде с нас! Вече сме и пред църквата Свети Йоан Предтеча. Идвам първо довън да ви покажа. Погледнете за каква камбанария става въпрос. Толкова е висока. Много е красива. Тук има табелка, затова идвам първо отвън, видях информационна. Право в небесата отива.
камбанарията, построена през 1884-1886 година. Майстор Иван Драгов и най-високата камбанария на Балканския полуостров, 35 метра. Наистина, аз не съм виждал. Тук в църквата Свети Йоан Предтеча служи на Святото Христово дело от 1926 година до 1967 свещеник Георги Пенчев. Хора, тази камбанария е невероятна. Уникална. Площада се казва тук свещен иконом Георги Пенчев, кръстен на свещеник, който е бил тук. Феноменална. Влизаме вътре в църквата и по-далеч ще ви покажа кулата. Много е красива, ама много е красива. Ето така да видите и около мен. Доколкото видях и църквата отвътре, много красива. По площада влизаме вътре. Ето тук е входът на храм Свети Йоан Предтеча. Това, което виждам тук, е изключително поддържано. Църквата е много красива, двора. Това е църквата. Има и други сгради. Ето отново тук да видите в далечината камбанарията. Брутално. Влизаме вътре. Сега, хора, признавам си, не бях чела нищо предварително за църквата. Не съм подготвена, обаче вижте в двора какво има. Какъв фонтан, точно до камбанарията. Погледнете какъв двор за деца, маса, парзалка. Ето ги моите дечица. Май има и някакви животинки. Какво има тук? Фазани, кокошки. Много е красиво, много е поддържано. Вижте, има направен пясъчник под палмата, да си играят децата, лопатки. Е, това не го очаквах. Наистина. Когато съм впечатлена, няма как да не ми се личи. Не може да се скрие. Уникално. Като човек обикалял много църкви и манастири в България, това е църква и наистина е изключително удоволствие за мен, че сме тук с децата и семейството. Само да кажа, че в църквата прочетох, че започва да се строи 1832 година и е построена следващата 1833 година първоначалния вариант. После вече има изменения, но това е също една стара църква, още преди освобождението, съградена. Много хубаво, препоръчвам задължително, ако сте в Брацигово или в околностите. И сега от тук отиваме към минералната чешма, да ви покажем и нея, да прочетем малко за водата. И това ще е от Брацигово. Много очаровани, приятно. Хайде да ви покажем и още нещо. Ето ги минералния извор, Брацигово от тук. Има къде да спрете отпред. И както виждате, има много хора. Има много хора, но с много шишета, така че ни пуснаха. Ние само с едно шише имахме в нас, го напълнихме. Казват, че водата е много хубава, пивка, минерална вода е. Така че, ако сте в Брацигово, ви препоръчвам да дойдете да опитате вкуса на минералната вода от тук. Това е, потегляме вече към София. Искам да ви кажа, че изкарахме много хубав уикенд тук в Брацигово. Със сигурност ще го посетим отново.
Ще доведем и близки, защото сме очаровани. Искаме и те да видят това прекрасно градче. Феноменално е. Преди това бяхме в Перущица вчера, също препоръчвам. Въобще градчетата тук, Пещера е наблизо и там има какво да се види, има крепост. Уникален е района, наистина препоръчвам и за повече дни да дойдете, за да може да обиколите повече неща в района. Има и екопътеки, невероятно е мястото. Надявам се, че ви е харесало, че съм ви била полезна, като съм ви показала част от нещата, които може да видите тук. И да ви накарам вие да дойдете, ако не сте били. Ако сте били, споделете в коментар дали ви е харесало, какви са вашите впечатления, защото до тук всичко ми хареса. Храната с нощи в ресторанта в Механата беше уникална, домашна кайма. Прибърца, пържолки, всичко беше много вкусно. Напитките бяха домашни, алкохолните, които също много ни харесаха и не се чувстваме страхотно. Салатата беше с български домати, краставици. Какво да ви кажа? Много хубаво, много очаровани и наистина ви пожелавам да дойдете скоро тук, защото си заслужава. Това градче според мен е пренебрегвано, защото има много какво да се види. Благодаря ви, че останахте до край с нас. Абонирайте се за канала, ако ни хареса, да ви показваме още хубави места, семейни пътешествия с камбанката и до следващите ни приключения заедно. Благодаря ви!